Казвам се Албена Тончева и летя от пролетта. Това са 4-5 месеца. Иначе преди 3 години направих първия си полет от едно малко хълмче. Беше точно като в сънищата ми, когато сънувах, че летя, умирисвайки едно цвете, което е едно детство. И така, и 3 години по-късно реших да взема сериозно с нещата, за да видя какво е и по-високо летене. И защо дойде на сив курса? Ами, защото много ме е страх, когато почне да ме друса крилцето във въздуха и реших, че тук, когато правя тотални глупости с него, вече няма да ме е страх толкова много. Това всъщност е и целта на занятието. И какво научи всъщност? Ами научих, че няма толкова причини човек да се страхува и всичко е в главата му. Трябва да победиш себе си. Каква е твоята дефиниция за сив курса? Сив курс е експериментиране с екстремни ситуации и аварии, които могат да се случат с пилото и се учим как да реагираме в такива ситуации, за да кацнем безопасно след това. След като си минала през този и предишния, има ли някаква разлика в начина, по който се чувстваш, когато летиш? Ами да, малко по-спокойно, защото знам, че някои неща всъщност са нормални и не трябва толкова да им се притеснявам. И да, че доста енергия се изисква, за да объркаш нещата, така че ако човек си знае работата, всичко е наред. Има ли нещо, което си искала да стане или си очаквала да стане тук и не се е случило? Ами очаквах това път по-добре да се представя в сриването, ама явно трябва още опити. А ако би ли препоръчала този курс на някой друг и какво би му казала? Ами да, бих му казала задължително да дойде, защото това е едно упражнение да се пребориш сам със себе си, което всеки трябва да направи. И кое ти е любимото нещо? А любимото ми нещо е когато се дигна над старта и видя Преспанското езеро от другата страна на планината. Благодаря. Голя.